R&B клуб, бейби. Единственият клуб само за черна музика в България. Градът е Варна, мястото е Южен плаж под басейна. Най-добрите тинейдж партита, най-актуалната черна музика на аудио и видео. На брега на морето, R&B клуб, бейби. Продължавайте да се обличате с R&B wear. Дънкови панталони, дънкови якета, тишърти, аксесуари, пролетна, лятна и есенна колекция от R&B wear. Обличайте се с хип-хоп дрехите на R&B wear. R&B Records е най-добрият хип-хоп лейбъл. Търсете албумите на Конса, Бенджамини, Лошите, Майти Фет, Иво Малкия, 100 кила, Кестилите, Узурпатори, Дребен Джи. Сингълът мой, R&B Records All Stars. Голямата комбина на Мишо Шамана и Ванко 1, бейби. R&B Records, бейби. R&B Wear, бейби. R&B Club, бейби. R&B Entertainment all day.